Христо Смирнински. Велик ден. Христос ни с любов ослепи. Къде е святата любов? Море от омрази кипи и тътни край кръста Христов. Тълпите риват все така бездушни и зли, кът преди. И все тъй протегнал ръка под кръста му, Юда седи. Разпънат, оплют, обруган, умира босяка смирен, а вред фарисейската сган празнува възкресния ден.